Какво става, хора? Аз съм CKTHD и добре дошли обратно в нашия канал. Днес имаме да си отваряме наградите от Food Champions. Така, хора, в това Food Champions стигнах едно ниво по-надолу. Не знам какво се води, като ранкове там как се води. Е това петли, не знам как се казва. Така, взимаме същите награди като миналата седмица. Червените карти са по 5 и въпросът е, аз не си спомням даже кои бяха в това, в сегашния Team of the Week. Явно, че няма да мога и да проверя, защото тук не ми излиза, но няма значение. Добре, отваряме ги пък каквото се падне. Така, отделно от тези награди съм събрал и имам и някакви други пакети, които съм направил тук през седмицата, които имало. Тук последните 2-3 дена, защото доста отваряме пакети. Имаше някакви, има някакви нови SBC-та, които излезнаха и съм ги направил. Не са някакви уникални пакетите, но все пак ще ги отворим и тях. Но, първо, да си отворим... Чакайте, преди да си отворим. Първо искам да благодаря на всеки един, който се е абонирал за мен отново, след като върнахме канала. Защото вече сме върнали към 150 абоната, което е доста добре и много ви благодаря. И ни остават още към 2-30 сабскрайбера да ударим отново 10 000 сабскрайбъра за втори път в този канал. Така че, ако не сте се абонирали, абонирайте се и харесайте клипа, разбира се, ако ви харесва какво правя. Така че, това исках да кажа. Сега, да видим днес ще имаме ли късмет. Доколкото си спомням, мисля, че Тофу Чемпионс, червените карти, трябва да го има Роналдо. Ако не се лъжа. Мисля, даже не се лъжа, е баш така. Кристиано Роналдо трябва да бъде в тия червени карти. Дали ние ще го пакнем, сега ще разбереме. Така че, да започваме с първия. Доста си скъсах нервите, така че ще е добре, ако се падне нещо така по-интересно. Така. Форсберг и Ернандес ги пакнахме от едни от предишните ни Food Champions. От предишните ни пак Opening, където направихме. Ни се паднаха и двата, само че трейдебъл, разбира се. И беха си информи, не червени карти. Така, почваме с Ернандес. Не, че ще го ползвам някога, но по принцип изглежда като добра карта. Така, първия е ясен. Да видим. Втория какво ще ни се падне. Добре, Форсберг. Явно, че ще си ги редуваме. Кое да вземем? И ще го вземем то, понеже е французин. Аз него го имам между другото като информ тоя пич. Имам го него, имам го... Не, Ернандес го дадохме. Абе, общо взето ги имаме всичките. Така, и последната. Надяваме се за Кристиано. Сега, дали ще ни се падне, шанс е некъв, никакъв. Но има някакъв малък шанс да видим. Добре, Феран Торес. Няма да говориме глупости, нали? Кристиано няма как да се падне. Чак толкова късметлия не съм със сигурност. Феран Торес е една карта, която по принцип не е лоша. Но не е лоша за в началото на FIFA-та. В момента има такива отбори с такива карти, че изобщо няма какво да го коментираме. Така, между другото, хора, напишете ми в коментарите, искате ли да направя един... да си покажа отбора, понеже всички питахте за него, да направим един отделен клип за отбора, да ви кажа с какво игра, с какво съм играл до сега и да ми дадете някакви опции, някакви идеи да ми дадете за отбор. Виждате, имам към 400 000 и отделно имам още един-двама играча там за... Абе, около 500 000 трябва да имаме като пари и отделно untradable футболисти. И ако искате, може да ми измислите някой отбор и най-добрия ще си го направи, ще го пробвам и ще го качим на клип. Така че, ако искате, напишете отдолу в коментарите. Сега, имам, това са всичките пакети, 12 пакета. Пак казвам, тези, които бях направил от SBC-тата, не са нещо уау, така че ги отваряме набързо. Виждате, даже тук единия голд пак. Има там и 7-5 плюс плеери. Абе, още взето ги направих, колкото да имаме повече пакети. Пък и някой ми ги даде така от FIFA-та, понеже, нали, излезна нов сезон и в момента пак от Елит ме свали на Division Rivals за втора дивизия и сега пак трябва да се занимавам да се изкачвам, но това няма значение. Така, първият пакет, който е с играчи вътре само, не се пада нищо, тук има само една единствена рерка, така че не го коментираме това. Набързо виждаме кой е untradable и кой не е, като гледам абсолютно всичко вече ми е untradable. Затова се опитвам да правя колкото се може повече SBC-та, за да мога да ги махам и да ни се падат наново, поне да са трейдабъл. Но трябва да направя супер много SBC-та, понеже сме събрали доста untradable футболисти, ама наистина доста. Така, отваряме премиум голд пака. Това пакет от 7500 ли? Аз вече тотално се обърках и не мога да разпознавам пакети. Добре, мисля, че това е от 7500. Пада ни с англичанин, вратар. Не знам кой е това. Добре, Поуп.
8-3 пол по CM5 пакет, съм доволен. И сега, имаме тук, къде е то? Е това да го отвориме. 7.5 плюс, даже направо го скипваме. Ей, тук ни се падна бордове. Кой е? Муняин. Добре, Муняин го нямаме. Това е рядко вече да ни се падне 8-3, който да го нямаме. И отиваме към 2 Rare Gold Players Pack. Останах 8 пакета. Те тия по принцип първите 5-6 не беха нещо сериозно, но все пак трябваше да ги отвориме. Зинченко и Пакуета. Или пакета ли е вече, аз не знам как се произнася. Така, има един ultimate пакет. О, той е трейдабл, бе. Еми да, трейдабл пакет. Един пакет от 50к. Той е пакет. Small Electrum тук някакъв. Добре. Small Electrum Player пакет отваряме. Важното е, че ultimate пакета е трейдабл. Ако нещо така, дай боже, вземе ни се падне, ще мога да го продадем и да изкараме некои лев. Че скоро не ми се е падало нищо трейдабл. Така, Гонсало Гуерес, шаре, няма да го куикселвам заради вас. Няма. Rare Electrum Player пакет. Да видим, тук вече почват сериозните пакети. Така мога да ги наречеме, да видиме. Добре, ще има борд, няма да бъде локаут. Вратар, бюрки ли ще бъде това? Това е Сомер, 8-5. Добре, тук съм доволен и ето веднага се почва. Има тип, Ернандес, ги имам на това. Ги имам на транс... в първо ги имам... добре. Тук извадихме късмет. Имам ги на трансферния лист и Ернандес има тип. И двамата са ми там и не мога да ги вкарам в клуба, понеже ги имам вече. Чайте, че се обърках. Не мога да говоря едновременно и да таковам. Така че ми се падат всеки път Матип и Ернандес. И разбира се и Муняин по принцип ми се пада постоянно. Последни 5 пакета. Почваме с мегапака. Понеже е мегапака и untradable. Така че да видим, то ми го даде даже... ако не се лъжи безплатно. Добре, ще има борт, няма да бъде локаут, за съжаление. От Монако това ще бъде Кевин Воланд, който даже ние го имаме. Даже ни даде един шадъл, това беше най-хубавото от този пакет, че ни даде един шадъл. Добре, не започваме добре с този мегапак. Отиваме към пакета ни от 50к. Да видим, тук ще моля се падне нещо, знаете как съм с пакетите от 50к. Ето така, точно по същия начин, Мертенс ни се пада. Абсолютно нищо. Плюс Хари Магуайер и сам Мертенс аз ще трябва Куикселна, нали така? Да. Същото важи и за Кевин Волан. Същото важи и за Полп. Ето виждате ли, сега не мога се занимавам да ходя да ги правя на избисите. Сега за 8, ако са над 8-5 нещо, окей. Ама какво се занимавам сега да ходя да излизам, да правя някакви избисите умрели? Съжалявам. И аз не иска да ги Куикселна, ама няма как. И отиваме към... вече последните ни пакети, които са и трейдабл. Така че, първо почваме с пакета от 50к, който тук ще отворихме един. Да видим пък сега трейдабл пакета, може да имаме някакъв късмет. Отварям. Моля те, дай нещо. Пате, още няма локаут. Аз затова ви казвам, че тия пакети от 50к, в моят случай, са пълен ташак. Абсолютно нищо не ми се пада от тях, ама абсолютно нищо всеки път. Това е несериозно. В смисъл, напишете ми коментарите, на някой от вас паднал ли му се нещо от 50к пакет на тая FIFA? Защото предишните FIFA не беше така. Мисля, наистина не беше така. Първо ще отвориме хора пакета с информите, защото шанса там да се падне нещо е доста минимален, така че го отваряме него. Единственият футболист, който мога ни се падне, изкараме пари е Роналдо. Да видим. Добре, ще бъде французин. Десното крило, който ни се пада за четвърти път вече. Даже преди малко го взех и червена карта. Да. Добре, тия двамата ги сторваме в клуба, той ще го сторваме горе на трансферния лист, да си седи там, че ако ни потреба некой информ, ще го вземем. И хора, последен пакет, това е шанса днеска нещо да отвориме нещо. Наистина, Ultimate пакета е най-хубавия пакет в тази тъпа FIFA. Моля те, EA, за какво се нервирах аз тази седмица на този капан Food Champions? Моля те, дай ни нещо. Отваряме, да видим. Нещо, моля те, локаут само да е. Добре! Кой е това? Испанец! О! Не. Фак! Пау Торес. Добре, пак поне специална карта. Поне от тия новите... не, чакай бе. UEFA Champions League... Каква е тази карта бе? Това май не е от тия новите бе. Еми да, това не е от тия новите. Това е тоя шампионската лига, къде са ги поснали. Добре, Пау Торес ни се пада 8-6.
Важното е, че е някаква карта, аз даже мисля, че от тия новите, които са, то аз даже не знам и как се водят, но определено не е той. Да видим вътре, мога да има нещо. Моля те. Оп, добре. Ето го, то е новия. Добре, този пакет е окей, в смисъл... Не е нещо уау, ама все пак е нещо, да видим. То е кохър, ли е, не знам как се произнася, предполагам, че е 15 на 20к. Точно така, 20к. Пао Торес е... И той 15к. И Робъртсън... И той е към 25к. Добре, по принцип, ако искам, извинявам се, да ги продам тия футболисти, да изкарам някой лев, ще изкарам към 5-60к, но аз няма да ги продам, ще ги сторам в клуба, понеже за SBC-та са добре. А то кохър ли е, не знам, пак казвам как се произнася, картата изобщо не му е зле, но няма къде да го ползваме. Така че, добре, ими не мога да кажа, че съм доволен, но няма и да се оплакваме, нали? Все пак, аре, направо всички ги сторам на това, без тоя, да не кажете нещо. Не мога да кажа, че нещо уау ни се падна, но пак поне ни се падна някаква специална карта. Аз мисля, че това ще е от тия новите SBC-та. Как се водят са? Как се казват? Чайте само, ако мога да ми излезе така случайно. От Fantasy Foot, аз мисля, че от тях ни се пада, а то се оказа някакъв шампионска лига, не знам си какво. Добре, така е хора. Така е хора, не мога да говоря. Така е хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се, че ви е харесал. Пак казвам, абонирайте се и харесайте клипа. Колкото повече харесвате клипа, толкова повече излиза на различни хора и ще мога да се разпространи този канал навсякъде, защото сме замрели доста, но пак благодаря, успяваме да си докараме по 1500, 2000 даже гледания на някои клипове, което за мен значи много, понеже нямам много време да снимам, но като имам го правя с... ми е готино, защото... обичам да си снимам клипове. Така че хора, това ще бъде всичко от мен. Надявам се, че клипа ви е хареса. Ако е така, дайте лайк също. Може да се абонирате от мен. Чао, чао!